Привет, привет на всички! Как сте днес? Имате ли усмивки на лицата си или сте в мрачно настроение? Хайде, сложете си една усмивка, каквото и да ви се случва. Винаги бъдете позитивни и усмихнати, защото това е ключът. Давам ви един малък ключ към вашето по-качествено бъдеще. Та сега, защо се включвам? Искам първо да ви покажа нещо и второ да ви споделя нещо. Нещото, което искам да ви покажа е един подарък, който правя сега за един човек, когото много уважавам, когото много обичам и ценя за това, че е в моя живот. Ето какъв ще бъде неговият подарък. Тези чашки, те са двустранни, т.е. имаме тук от едната страна картинка, имаме и от другата страна картинка, даден човек, който е на чашката. Чашката е направена отдолу с такова шарено въженце, канапче, бяло и по-тъмно кафеникаво. Ето ги двечките, да ги видите. Първо ето така. И отвътре, те са с различна картинка от отвътре. Едната е замък Караваджиново, другото е море, а отпред е море, на което, ето тук то няма да се види, защото става тъмничко. Пише къде, на кое е море и годината 2024 година. И към тези две чашки имаме, разбира се, и бутилка. Ето го сърчицето. Пише къде е снимката направена и коя е годината. Тук също имаме отдолу такова въженце преплетено. Отвътре снимката също е от морето. И отвън също от морето. Така че, какво ще кажете за този уникален, прекрасен подарък, който съм приготвила? Дали ще го хареса човекът, за който съм го приготвила? Според вас, ще го хареса ли? И ще го довърша, тъй като не е довършен. Ето тук долу на чашките ще напиша честит рожден ден, тъй като той скоро ще има рожден ден. Също и отгоре на гърлото на бутилката ще напиша това. А нещото, което искам да ви споделя тук и сега е следната информация, която може да бъде полезна на всеки един от вас, разбира се, стига да иска да си я вземе от мен. Нещо, което съм разбрала и установила чрез други хора, е това, че защо не можеш да отслабнеш? Защо правиш някаква диета и после получаваш йо-йо ефект? Защо си връщаш килограмите? Защо надебеляваш? Защо трупаш мазнини подкожни в тялото си? Защо трупаш лой? Защо не ти се получава, когато правиш някакви действия към отслабване, а всъщност резултатът е обратен, връща се с двойна сила още повече, си възвръщаш килограмите, примерно получавайте се за кратък период от време, но след това си възвръщаш килограмите или пък изобщо нямаш никакъв резултат, изобщо не можеш да отслабнеш. Защо се получава така и по този начин? Ще ти кажа защо. Защото не е важно само това какво ще ядеш и какво ще сложиш вътре в стомаха си, но е важно да се освобождаваме от емоциите, които изпитваме. Изключително от голяма важност е това, защото емоционалното ни тяло, емоционалното ни състояние задържа мазнини в тялото ни, задържа храната и я преработва като масни натрупвания, масни слоеве в нашето тяло с цел защита. Защото ако ти имаш силна емоция, примерно негативна, страх те от нещо, притесняваш се от нещо, имаш някакви негативни убеждения, имаш някакви блокажи, спирачки, които сам си слагаш в главата, няма значение какво е,
това, което те стопирва, но то те стопирва и по този начин процесът е обратен. Всъщност емоцията натрупва килограми в тялото ти, за да може това да играе защитна роля към външния свят и по този начин тялото ти като изгражда една стена, то се самозащитава. Тоест натрупваме масни образования, масна тъкан, масни слоеве, подкожни мазнини в тялото си за самозащита. Защото ние имаме емоция, която не може да изразим навънка. А когато не можем да изразим тази емоция навън и тя стои в нашето тяло, тя просто натрупва мазнини в тялото ни и не ни позволява да отслабнем. Дори колкото и примерно да правиш всеки ден да спазваш диетата си, всеки ден да правиш необходимото само и само да отслабнеш, не ти се получава, значи имаш емоция, която не можеш да изразиш и трябва да я изразиш, за да се махне от твоето тяло, за да я освободиш от себе си и за да може това да ти помогне да отслабнеш. Защото иначе това те спира, самоблокира и не ти позволява да отслабнеш и да действаш по-нататък, да станеш примерно килограмите колкото искаш ти. Или пък се получава йо-йо ефекта. Затова е много важно да изразяваме емоциите, които изпитваме, не да ги таим, не да ги задържаме вътре в себе си, не да таим чувствата си, а просто да ги изговаряме тези неща, да ги пускаме тези емоции, да се освобождаваме от тях, да не ги задържаме емоционално, за да не страда емоционалното ни тяло и после физическото. Разбира се, защото едното се отразява на другото. Едното е свързано с другото и едното не може без другото. Затова също така приемай хранителни добавки, но качествени хранителни добавки. Не тези, които предлагат в аптеката или в някой магазин, където може да се предлагат, защото те съдържат химия. Вземи си качествени хранителни добавки, които ще подпомагат организма си. Има и такива, които са специално за отслабване или за премахване на натрупаните масни депа, които ще ти помогнат процеса и ще ти помогнат да премахнеш тези натрупали неща, но също така изразяването на емоцията е много важно. Ако също така пък вземаш хранителни добавки, но пак не ти се получава, значи не си се освободил от емоцията. Така че пак нещата са свързани, казвам, но е важно да подпомагаме нашите органи, за да могат функциите вътре в тях да функционират правилно. А това се случва с хранителни добавки, защото всичко, което слагаме в стомаха си, то се отразява на нашето физическо тяло. Но всичко, което слагаме в сърцето си, в душата си, като емоция, то се отразява отново на нашето физическо тяло. И хранителните добавки могат да ни помогнат в този случай, като подсилят имунната ни система, като подсилят вътрешните процеси на всяка клетка в твоето тяло, за да функционира всяка една правилно и всяка една система вътре в тялото ти да функционира правилно. По този начин всяка една система като функционира правилно в твоето тяло, няма да имаш такива проблеми и няма да ги срещаш, няма да имаш йо-йо ефект, ще можеш да отслабваш колкото поискаш, но трябва да се научим и да пускаме емоциите, които идват при нас, независимо дали са радостни, щастливи, доволни, положителни или отрицателни, негативни и носещи тъга, нещастие, смут, отчаяние, разочарование и всякакви такива подобни. Огорчение, болка, особено болката. Научи се да пускаш болката, защото тя много затормозява тялото, много влияе на тялото и много натрупва върху тялото такива масни образования и тъкани. Аз съм Миглена Стайкова и съм тук за теб, за да ти споделям полезностите, които знам и съм научила, осъзнала, разбрала, за да мога да ти бъда полезна и на теб. Дори само на теб, ако бъда полезна, ще е едно голямо постижение за мен. Така че остави ми един лайк, едно сърчице в коментар или пък своята обратна връзка, ако си съгласен с мен и ако съм успяла да ти помогна с това, което ти споделих тук и сега. Прекрасна и вълшебна вечер от мен!